Млада българка от години е посветила живота си на писане, но не какво да е. Тя се е отдала на родината на българския корен, на завръщането към родното, към миналото. Здравейте, казвам на писателката Ивелина Радионова, с която през следващите минути ще си говорим именно за любовта към родината и това, което е тласнало да пише в тази посока. Здравейте, радвам се, че сме заедно. Госпожо Радионова, разкажете ни как започнахте да пишете и кога вече имате издадени повече от 10 книги? Започнах да пиша още в ученическите си години, но по-интензивно творя от около 7 години. За мен писането и на проза, и на поезия е вид спасение, начин да се съхраня като личност. Когато съм тъжна, отчаяна, обезверена, сягам към писалката и белия лист и може би точно за това в такива моменти се раждат най-истинските, най-хубавите творби. А пък сълзите се превръщат в думички. Всичките ви... значение по кое време на деня се случва това. Когато дойде музата, започвате да пишете. И всичките ви произведения са посветени, както казах, на българщината, на патриотизма, на възхищението ви от героичността и устойчивостта на народа ни. Откъде тази любов? Имах две прекрасни баби, които ми предадоха чрез своите приказки и песни тази любов към фолклора, към родината. Това ми се предава по наследство, по кръв. Закърмена съм с кукерството, с традиции като кукерството, сурбакарството, мартеничките, лазаруването. И за мен те са онзи способ, който ще ни помогне да вървим напред като дух, като нация. В произведенията винаги използвате много стари, красиви и позабравени български думи. Откъде ги знаете и как да успеем да ги съхраним и занапред? Тези стари думички, аз от тях ги знам, както споменах от моите две баби, но ги научавам и от хората, старите хора при себе си, окръжението си. Според мен, те се налагат през ми и тежат с тежестта на камък и с ценността на злато. Може би точно за това, защото ни връщат когнежа по унази от минала хубава епоха, в която думички като дух, чест и морал са били поставени високо на пьедестал. Да, а какво да кажем, ще успеем ли да ги съхраним във време, в което чуждиците все повече навлизат и е все по-модерно да се говори с тях? Според мен тези и всички забравени думички са един секретен код, през който се отключва мъдростта и познанието. И според мен съществува една невидима духовна матрица, която се предава от поколение на поколение и в която са вградени точно тази мъдрост и това познание, което са необходими, за да вървим напред. Кое е най-важното за вас, което винаги държите да присъства във вашите творби? Моето творчество е наситено с послание за добрина, красота, човечност, каквито почти отсъстват в ежедневието ни. И смятам, че се справям доста успешно. Разкажете ни малко за някои от книгите ви, за някои от историите в тях. Присъстват много силни имена в заглавията на част от тях, като например името Алтъна или Йова. Разкажете ни за какво се разказва в тях. Алтъна разказва, както се казва и страничката ми във Фейсбук така, се нарича стихотворение от втората ми стихосбирка «България в сърцето ми». След написването на това стихотворение, то събра доста почитатели във Фейсбук пространството и аз реших да го превърна в разказ. По-късно пък този разказ се превърна в повест, която вече си има и продължение с названието «Обич». И двете книги
книги с душа. Действието и на двете се води през далечната 1935-та в планината на силните, Родопа. В самото заглавие Алтана залагам пак така един секретен код, който достига от сърцето ми до сърцата на читателите ми. А как подбирате имената да бъдат точно тези? Много внимателно, като залагам наистина символи и версия. По-стари, по-забравени български имена, които да са носител на тази стара красота. На забравения купнеш към хубавото, към доброто, към силата. Ще дам само пример. Една от героините ми носи името Храбра. Може би защото носи силата на духа, силата на българката, която е закърмила много от героите ни и която пази точно този корен, точно тези традиции, които ще ни преведат напред. Вероятно за това и Алтана, и Обич са книги, които са като едно мляко заквасено със звезди. Едно пъздрухалище. Интересно ми е как ви идва музата да пишете и представяте ли си самите сюжети, когато го правите? Понякога сънувам част от героите си. Понякога се срещам с героите си в ежедневието си. И ми харесват отделни черти, отделни характери, изражения, които малко по-късно намират израз в творбите ми. Да, носителка сте и на награда за цялостно творчество, посветено на България. Какви чувства поражда у вас тази награда, това високо отличие? Горда съм, че това отличие ми е присъдено точно на мен, но пък веднага след това се поражда и отговорността от това отличие. Аз като една българка знам, че трябва да търпим сила от земята си и вярвам, че всеки един истински българин, който иска да се усети такъв, е достатъчно да изкачи стъпалата до шипка, да иде в първата бътак или пък в старопрестолнините ни Иска и Царевец, за да усети точно повик на кръвта. Аз съм усетила точно този повик и може би за това пиша по този начин. Защо е важно да се обръщаме към корените си? Хубаво е да знаем откъде сме започнали. А ние всички започваме от България. А пък България започва от майчната ласка, от прага народния дом, от първия урок по история, от буквичките, с които написваме името ѝ. И точно тази България завършва с последния удар на сърцето ни. Да. Какво, на финала да ви попитам, какво искате да предадете на хората? Какво искате да остане за бъдещите поколения? Кое според вас е най-ценното, което не трябва да се забравя и не трябва да оставя на заден план? Вярата в доброто. Вярата в човещината. Силата. Да търпим своята сила от силата на корените си. От традициите си. Защото вярвам, че ние българите също сме дали нещо на света и сме съхранили своите културно-обрани традиции повече от 1300 години. Много ви благодаря за това участие, госпожо Радионова, и за разговора посветен именно на България, на родината и на връщането към корените ни.